Включваме се директно след двубоя между Берое и полският под Бескидже с старшата нова на тима Николай Киров. Господин Киров, първо мнението ви за този матч да чуем. Еми малко повече неща в притежанието на топката и в атака се получиха в днескашната среща. Така и направихме някои изнасяния, които ги тренираме и шаблонираме в двата дни, които имахме за тренировка. Има още доста какво да се желае. Най-вероятно все още футболистите са и доста тежки. Им е доста трудно, тъй като голяма част от тях им се налага трети мач да играят по 90 минути, което на този етап е доста трудно. Затова отдавам така голяма част от брака, който имахме, особено последните 30 метра, именно на това нещо. Но важното е стъпка по стъпка да подобряваме нещата, както в едната фаза, така и в другата. Да започнем от защитата за трети пореден матч. Ще трябва да се наложи да играете с различна тройка. Кога да очакваме всичко да бъде наред? И когато здравословното състояние на всичките състезатели позволява това да се случи. Неприятно е, че постоянно трябва да сменяме. Това води така до липса на взаимовръзки между самите състезатели, но най-важно е здравословното състояние. Днеска не пожелахме да рискуваме с Зария. Има дребен проблем да го пускаме, евентуално да го запазим в днескашната среща, но пък мисля днеска така не започнаха и мълчуганите, които са с нас да живат. Радвам се, че така едно младо момче се умя да отбележи гол, което да му дигне и неговото самочувствие. Започват и те навлизат в установката на мъжкия футбол. Това са им първи стъпки и е хубаво и те така да повдигат малко съм в своето самочувствие. Доволен сте от нещата, които видяхте в атака? Берой като че ли създаде доста положение в този двубой, сравнение с предните два говоря? Направихме така няколко добри изнасяни. Няколко добри контрапреси, от които създадахме някакво положение, но все още сме далечи от оптималното състояние. Предстои ни доста работа и двете фази. Казахте за мълчуганите, ще ви цитирам. Доволен ли сте от тяхната работа тук, това, което показвате? Старае се момчета абсолютно всички. Това са им първи така доперни стъпки до първия състав. Стараем се и ние да им даваме игрово време, макар е доста по-малко. Но важното е за тях в този момент е да се учат по-големите и който е съвестен и старателен, ще пробие в мъжкия футбол. И накрая седмица горе-долу до прибирането на тима в Стара Загора, всъщност ще има ли Берое нови попълнения тук на лагеря в Турция? Ми надявам се. Надявам се поне един човек да дойде на лагера, да помогне, защото се налага някои състезатели наистина да са сами на своите позиции, играят доста дълго време. А и да свикне по-бързо с отбора, най-вероятно така, клубото е, че се поднови комуникацията с френския клуб. Надявам се там от 1 февруари всичко да е изчистено и те да са вече в Стара Загора двамата състезатели. Работим както така и цялото ръководство, и които бяха тук при нас, и ние доста време отделяме за селектирането на такива състезатели, да умеем да изберем правилните хора и всичко да протече по доста по-бърз начин и по-рано да се при нас. Благодарим.